Ще излизам и много бързам, но искам да си направя Glow и визия. Видях Сандра как си смесва фондиотена с нейния серум. Аз го имам. Сега ще тестваме първо да си го нанесем върху кожа. Той се нанася на мокра кожа, така че първо слагам малко вода. И след това само няколко капки от серума, защото след това ще го сложим и в фондиотена. Това е Hydrate Me серума на Youtiful. Взела съм си и шпатулка, така че експириенсът ще е на ниво. Този продукт е изцяло от натурални съставки. Кожата става много хидратирана. Добре, нанесохме серумчето. Идва забавната част, ще го смесим с фондиотена. Четка и шпатулка за целта. Тук на ръката ще го размесим, защото нещо палитрата ми беше фейл от Тему. А с ето този фондиотен ще действаме. Първо ще сложа малко вода, защото гледах, че и тя така го прави. Ще пръснем малко водичка. От трик не съм го тествала. Една капчица. Ще добавим и фондиотена. Една помпичка. Ето така стана. Може би е добре да е на палитра, защото така всичко остана по ръката. Нищо, аз пък съм си взела тази шпатула, така че. Хубавото на този серум е, че може да се скипнат няколко стъпки, както сега бързам. Просто го използвате вместо всичко. Аз съм си този коректор на Maybelline, който искам да доизхъбя. След това си слагам любимия ми контур на Maybelline рушче. Как ще си го смесим на ръката. Между другото, виждала съм и Хейли Бибър така да си смесва хидратиращи продукти. Малко гела за вежди трябваше да е пръв, обаче пък по-добре късно, колкото никога. Последък ми прави малко проблеми и става бял, така че мисля да тествам този на Maybelline. И преминаваме към Lip Combo. Любимия ми молив на Aura. Толкова трудно се намира по дрогериите, че се налага онлайн да си го поръчвам. Тук може да видите колко перфектен студен нюанс е. Това нещо, което просто не излиза от чантата ми. Това ми стана любимото нещо. Взимам го на път и навсякъде. Това е тинт. По принцип е така си го слагам от опаковка. Това, което ми харесва най-много в него е цвета, че не е някакъв basic тинт. Цвята ми си е много як. Не знам дали ще видите. Ето да ми видите Lip Combo пак.